Даско, мразя Даско. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даско. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даско. Ставам сен за Даскал, пак съм първа смяна. Много поздрави на министъра, за мен съм просто няма. Вчера късен стаж във facebook.com. Сега да върви по дяволите и тъпия Арментон. Искам да съм независим повече от Томас Джеферсън. Стомаха ме къркори като Харли Дейвидсън. Но часовника тик-така и да закуса време нямам. През месец на тази сурова диета се подлагам. Последния път там толкова рано. Сега заканих, чантата ми тежи отново колкото Титаник. За да е мъкна до училище ми трябват стероиди. Само за учебниците по математика цяла гора отиди. Мразя Даскал, мразя Даскал. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даскал. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даскал. Първи час разказвам метър за минотаврите. Моята учителка, която сама е набор с динозаврите. Колко е тихо в нейните часове е направо удивително. Целият клас ми с физиономии като във Варненското изтрезвително. Учи към часовника на стената широко съм отворил. Така и на Дева Мария никога не съм се молил, но молитвите ми бяха чути и с голямо едногласие. 30 човека се повъркнаха. Госпожо, време за между час и 10 минутки почивка. Това е оберджийство, да ни бъде излежаван присъда за двойно убийство. Кратка пауза, следващ час ботаника. Май съм аз тичам в коридорите, изпаднал в паника. Мразя Даскал, мразя Даскал. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даскал. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даскал. Времето напред аз взех много да се отекчавам. В социалната мрежа съм, но пари за интернет не давам. Пожелавам вечна радост и несперен земен рай на създателите на Facebook и на Wi-Fi. В този момент прокънтя гласът на госпожата и изрече тя дума, която сковаме и ми смързи душата. И ако по някаква причина останах аз от вас неразбран, това беше номер ми на дъската, бях призован. Излязах на дъската с усмивка присъща на абат да отговарям на въпроси достойни за Нобелов лауреат. Нима протеин от липид, калинчо не различаваш, да си сядаш двойка имаш, много ще ми извиняваш. Мразя Даскал, мразя Даскал. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даскал. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даскал. Почти на края на моя ден късметлийски prepare yourself контролно по-английски. Христос и Яхова, please do help me with my spelling. Anti-disestablishment terrorism. The fuck am I saying? Но идва ред на математиката по досада първенец, алгебрата е кръста ми, а геометрията бодлив венец. Но стига със святи Рими от Новия Завет, преминавам аз направо към последния куплет. И тук правя трипи върху две радиан ротация, което си е 180 градуса, нека няма обърквация. Текста, който написах е само за забавление, от училището по-важно няма, това си е мое мнение. Мразя Даскал, мразя Даскал. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даскал. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даскал. Мразя Даскал, мразя Даскал. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даскал. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даскал. Мразя Даскал, мразя Даскал. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даскал. Мразя Даско, мразя Даско. Мразя Даскал.